Благодаря за вашия интерес. Ще презентирам обвинението, което е повдигнато на Трайчо Трайков, за да внесем яснота за това какви са действията, които е извършила прокуратурата и кои са доказателствата, които ни дадоха основание да повдигнем обвинение на бившия министър на енергетиката Трайчо Трайков. Само като начало бих искала да кажа, че това е разследване, което е стартирало през 2014 година. Тогава с постановление на прокурор от 17 април е образувано досъдебно производство за две престъпления по сигнал на Комисията за финансов надзор. Престъпленията, за които първоначално е започнало разследването, е безстопанственост и злоупотреба с доверие срещу изпълнителния директор на търговското дружество Bull Brokers. Също като встъпление по това досъдебно производство, през месец май беше повдигнато обвинение миналата година на изпълнителния директор на Bull Brokers ЕАД и той е обвиняем за престъпление по член 217, което представлява, най-общо казано, злоупотреба с доверие. На 28 декември миналата година бившият министър Трайчо Трайков е обвинен в умишлена безстопанственост, която представлява особено тежък случай и щетата, която е настъпила, е в особено големи размери. С точност щетата е на стойност 20 милиона 829 хиляди 200 лева. Обвинението, което е повдигнала Софийска градска прокуратура, е за това, че в периода месец май 2011 година, месец юни 2011 година, Трайчо Трайков, в качеството си на длъжностно лице, което заема отговорно служебно положение, министър на енергетиката, както и като принципал от една страна на EVN България електроразпределение АД, както и принципал на Държавна консолидационна компания ЕАД, не е положил достатъчно грижи за ръководенето, управлението, стопанисването и запазването на повереното му имущество, и е дал съгласие за продажба на миноритарния дял на държавата в дружеството електроразпределение EVN България електроразпределение, от което е настъпила тази щета в размер на почти 21 милиона лева. Това той е извършил в нарушение на утвърдена през 2003 година стратегия за приватизация на електроразпределителните дружества. Тази стратегия е приета на 11 юни 2003 година от Министерски съвет и е одобрена с решение на Народното събрание на 29 юли 2003 година. По силата на тази стратегия е било абсолютно задължително да се продаде миноритарния дял на държавата в електроразпределителните дружества на печеливша цена, която следва да се формулира при добри показатели на търговското дружество, по начин, че мажоритарният собственик, който е закупил преди това акциите и посочвайки съответна сума, е била, както бихме могли да кажем, минимума на цената, на която е следвало да се продадат след това акциите. Ще си позволя да чета информацията, която ми предоставиха наблюдаващите прокурори, тъй като казусът е изключително сложен и без тяхна помощ не бих могла да разясня онова, което даде основание за повдигане на обвинение. И така, през 2011 година българската държава, като миноритарен акционер в EVN България електроразпределение, е взело решение за продажба на 33% от капитала на дружеството. Това са общо 51 612 броя акции. Мажоритарният собственик на това дружество към 2011 година е EVN България, EVN AG Австрия, която е придобила 67% от капитала на дружеството през 2004 година, като цената, на която е придобила тогава акциите, една акция е струвала 1412 евро. 1412 евро е струвала една акция. По силата на тази стратегия за приватизация на електроразпределителните дружества, за която ви съобщих, цената, на която е трябвало да се продадат акциите
След това, а именно през 2011 година, което се е случило, не е трябвало да бъде по-ниска от тази сума. В крайна сметка обаче, след проведена процедура, за която ще ви разкажа по-късно, стойността на една акция е достигнала около 1600 лева. Или почти два пъти по-ниска цена. Доказано е с назначена по делото експертиза, че мажоритарният собственик EVN AG Австрия е дружество, което в периода от 2014 до 2011 година постоянно е повишавало показателите си и всяка година е било на печалба. Тоест било е налице основанието, заложено и в стратегията, акцията на държавата да бъде на стойност не по-малко от 1412 евро. След проведена процедура за избор на инвестиционен посредник за продажба на 33% държавни акции, на 19 юли 2011 година е бил сключен договор между Агенцията за приватизация и следприватизационен контрол с Bull Brokers EAD, като по силата на този договор агенцията е възложила подготовката на приватизационната сделка, като в точка 4 от основните дейности е записано точно, че дружеството Bull Brokers следва да изготви анализ за определяне стойността на предложените акции от капитала на дружеството. По силата на законови разпоредби обаче, и в частност по силата на наредба за анализите за правното състояние и приватизационните оценки, тези оценки се възлагат на независими оценители. В настоящия случай Агенцията за приватизация и следприватизационен контрол, сключвайки договор с инвестиционния посредник, на практика заобикалят закона и възлагат не на независими оценители остойностяването на една акция, а на инвестиционния посредник. Важно е също така да се отбележи, че разследването чрез съответна борсова експертиза е установило, че оценката, която е била направена от Bull Brokers, е използвала некоректно показатели, които не са валидни за държави от Европейския съюз. По този начин е установена и каква е минималната щета. Като тук следва да подчертаем, че ние не сме правили експертиза за това каква е била продажната цена на акциите към 2011 година, а е направена експертиза за това по какви формули и дали съответстват на европейските пазари е изготвена тази оценка от Bull Brokers. Тоест напълно възможно е, както казаха наблюдаващите прокурори, пазарната оценка на една акция да е и повече от 5000 лева, но ние не сме установявали това обстоятелство, а сме установили, че формулите, които са били заложени от инвестиционния посредник, са абсолютно грешни. Тази оценка е била приета от агенцията, без да е спазен, както ви обясних, законовия ред. И е посочена цена на една акция 1373 лева и 92 стотинки. Ако беше използвана вярната формула с верните бета коефициенти, минималната цена е трябвало да бъде, използвайки техните формули, 1777 лева и 48 стотинки. Моля? Да, за това направих разяснението. Ние използвахме формулите, които те са заложили, но поставихме верните и валидни за Европейския съюз коефициенти. И отново подчертавам, стойността на акциите не е била предмет на нашето разследване. Защото тогава и щетата може би щеше да е десетократно по-висок. Нека продължим по процедурата, защото тя е в крайна сметка опорочена. На 23 ноември 2011 година изпълнителният директор на Bull Brokers е депозирал в Агенцията за приватизация и следприватизационен контрол доклада си за анализ за определяне на стойността по предложените акции от капитала на дружеството и 10 дни по-късно, на 6.12.2011 година, изпълнителният съвет на агенцията е одобрил представения от инвестиционния посредник
анализ за определяне на тази стойност. По същото време Булброкърс ЕАД са предприели действия и за изготвяне и внасяне за одобрение и потвърждаване от страна на Комисията за финансов надзор проспект за допускане до търговия на регулиран пазар на 156 400 броя акции, издадени от EVN България електроразпределение, както и публичното предлагане на 51 612 броя акции от същата емисия. Важно обстоятелство е, установено от разследването, е, че в проспекта е било уточнено, че публичното предлагане на акциите ще се извърши на приватизационен пазар на Българската фондова борса чрез организиран смесен закрит аукцион за продажба. За този смесен закрит аукцион е установено, че през 2008 година Българската фондова борса е преминала на платформа за търговия Xetra или Deutsche Börse, но към 2011 година е било взето решение приватизационните сделки да продължат да се извършват чрез руската търговска система РТС. Тази платформа РТС допуска манипулация, тъй като сървърът за провеждането и се намира на практика в сградата на Българската фондова борса, и достъп до поръчките в реално време са имали служителите на самата борса. Това обстоятелство е установено и чрез гласни доказателства, и чрез назначена по делото съдебно-техническа и компютърна експертиза. Установено е също така чрез борсова експертиза, че методът смесен закрит аукцион противоречи на основните принципи на прозрачност и състезателност в борсовата търговия, ограничава реалната конкуренция между потенциалните купувачи и не подлежи на контрол от регулатора Комисията за финансов надзор. Също така изключително важно обстоятелство е установеното от разследването, че инвестиционният посредник Булброкърс ЕАД е въвел в заблуждение инвестиционната общност и възможните купувачи на акциите, които са, като са посочили в проспекта, който е публикуван, невярното обстоятелство, че мажоритарният собственик EVN AG Австрия няма намерение да купува миноритарния държавен дял. Всъщност такива намерения е имало и по това време представителите на EVN AG Австрия са били в договорни отношения с инвестиционния посредник, който иначе действа от името на държавата, но всъщност действа и от името на купувача EVN AG Австрия, които са имали намерение, разбира се, да изкупят и държавния миноритарен дял на дружеството. Важно обстоятелство също тук е да отбележим, че членовете на управителния съвет на дружеството, Штефан Шишкович и Петър Лайл, които между другото са бившите работодатели на министър Трайчо Трайков, са взели решение да закупят миноритарния дял и да използват като посредник на борсата Булброкърс. Няколко дни преди Коледа, всъщност само в рамките на 2 дни, на 21 и на 22 декември 2011 година, много бързо след публикуването на конспекта, почти 12 или 14 дни, е проведен първият смесен закрит аукцион по продажбата на държавния дял. И на тази дата са били продадени 51 022 броя акции от дружеството, което представлява 98% почти от обявения миноритарен пакет от акции. След този първи ден останали са само 590 броя акции, част от които, именно 531 акции са били закупени на следващия ден отново от EVN AG Република Австрия. Тоест почти изцяло всички акции са били купени от мажоритарния собственик на изключително ниски цени, като първия ден стойността на една акция е достигнала до 1632,56 лв. Установено е също така, че в нарушение на член 25 алинея 1 от Закона за приватизацията и следприватизационния контрол, в първите два дни от проведения смесен закрит аукцион, инвестиционният посредник Булброкърс
е участвал и като довереник и посредник, както от страна на държавата, в лицето на Агенцията за приватизация и следприватизационен контрол, така и от страна на мажоритарния собственик. Т.е. договарял е сам със себе си. От тези сделки, които са били сключени с Булброкърс, самото дружество е спечелило малко над 1 милион лева. И важни според нас последици се извеждат от обстоятелството, че тази продажба на акциите, които към този момент са били в активите на Държавната консолидационна компания, чийто принципал отново е Трайчо Трайков, не са постъпили в Сребърния фонд. На практика са ощетени българските пенсионери, въпреки законовата регламентация за това, че средствата от приватизация на държавни дружества в България ще отиват в Държавния фонд за гарантиране устойчивост на държавната пенсионна система. Съвсем накратко ще кажа, че на 1 април 2010 година Министерски съвет одобрява мерки за подкрепа на заетостта, домакинствата, бизнеса и фискалната политика. Това е така наречената антикризисна програма Дянков. И в изпълнение на тази програма през 2010 година е била структурирана тази компания, държавна консолидационна компания, с основен предмет на дейност, придобиване, управление, оценка и продажба на участия в български и чуждестранни дружества. В изпълнение отново на тези антикризисни мерки, Министерският съвет е приел решение от 14 юни 2010 година за прехвърляне на пакети от акции на търговски дружества под 50% държавно имущество, чрез внасянето на непарични вноски в капитала на ДКК. Като идеята за това създаване на тази компания е изцяло на Министерство на финансите, което към този момент е ръководено от бившия министър Симеон Дянков. Приходите на практика от приватизацията постъпват в Държавната консолидационна компания, а в последствие под формата на дивиденд в централния бюджет. По този начин приходите, в това число и приходите от продажбата на държавния дял на трите електроразпределителни дружества EVN, EON и ЧЕС са постъпили под формата на дивиденд в държавния бюджет, а не в Сребърния фонд. Още две обстоятелства бих искала да обявя днес и те са за това, че кръгът на обвиняемите лица не е изчерпан. Съставено е постановление за привличане в качеството на обвиняем и в момента се извършва действие по призоваването му на бившия министър Симеон Дянков, за когото прокурорите и следователите са събрали доказателства, че е извършил престъпление по служба, свързано с приватизацията, но на известния адрес Симеон Дянков не е открит. Такива лица не живеят на адреса, който е известен по делото. В момента е възложено на СДВР установяване на адрес за призоваване на Симеон Дянков в качеството на обвиняем и ако и СДВР не се справят, ще бъде обявен за общодържавно издирване. Не би следвало, нека стане факт, неговото предявяване на постановление за привличане, защото не е редно от медиите да научават точно в какво престъпление, но със сигурност е свързано именно с действията по продажба на тези акции на държавата. Когато стане факт, когато установим адрес, на който можем да го открием и му предявим постановлението за привличане, ще разясним в пълнота в какво се състои превишаването на властта и на изпълнение на служебните му задължения, свързани с приватизацията. Но ще бъде по това досъдебно производство и, както казаха прокурорите, за него има съставено постановление за привличане, затова имам правомощието да ви съобщя за него, но предстои привличането и на други лица по това разследване. Симеон Трайчо Трайков е с мярка за неотклонение подписка.
А ще бъдат ли привлечени като обвиняеми булброкерс и собственика им по пропозицията? Както ви казах в началото на изложението, май месец миналата година е привлечен като обвиняем за злоупотреба с доверие изпълнителният директор на Bull Brokers Рачев. А кръгът на обвиняемите, нека така да остане наистина, не е изчерпан и предстои привличането и на други лица като обвиняеми. Нека не гадаем, защото все пак и прокурорите не са легитимни, разследването ни е установило, че хората, които са извършили тази сделка, са били инструктирани и изрично са получавали указания от Дянков и от Райков за това как и по какъв начин да се извършат действия. Не, оставете прокурорите да вземат решенията си, когато станат факт обвиненията, уверявам ви, ще получите пълна информация. Да, в момента, в който е предявено постановлението за привличане на Трайчо Трайков, наблюдаващия прокурор е изпратил уведомление до комисията за отнемане на незаконно придобито имущество. И с всяко следващо обвиняемо лице ще се процедира по същия начин и по силата на закона. По-рано, как ще отговорите на думите на Трайчо Трайков, че това обвинение срещу него всъщност заради основната тема в неговата кандидат президентска кампания, а именно радикална промяна в прокуратурата? Ще отговоря с това, че ние събираме доказателства и ако има достатъчно такива, които налагат ангажиране на наказателна отговорност на което и да е лице, няма да се поколебаем да се свършим работата и да повдигнем съответните обвинения и да предадем лицата на съд. Правите ли обаче лов на вещици в случая? Не, не правим лов на вещици, вършим си работата, събираме доказателства и ще предадем лицата на съд. Лов на вещици заради мониторинговия доклад има предвид, който предстои в края на януари и... Мониторингов доклад предстои всяка година, на всеки 6 месеца, преди това имаше доклад от европейските прокурори. Прокуратурата работи по силата на доказателствата и се съобразява с тях. Добре, защо 2 години? Защото материята е изключително сложна, повече от 50 човека са разпитани, над 28 експертизи има изготвени, делото към този момент е 88 тома. Необходим ни беше изключително голям потенциал от различни експерти, за да установим обективната истина. Делото е изключително сложно, продължава да се разследва и когато съберем всички факти, тогава ще внесем делото в съда и привлечем, разбира се, всички виновни длъжностни лица. Как са че трябва агенти са инструктирани? Чрез свидетелски показания. Самите хора в агенцията? Абсолютно. Разказват, че не са. Да. Не, имаме и доказателства, които сочат изрични техни разпореждания, писмени уведомления. Едно обвинение никога не е само въз основа на едно доказателство. Добре, що научавате до сега? Го казахте примерно на 28-ми, 23-ти беше работен ден. 22-ти беше работен ден. Какво се случи в периода 23-ти декември? До сега, за да излиза тази новина. Истината е, че прокурорите се обадиха още в деня на привличането на Трайчо Трайков, но разберете, говорителят на главния прокурор беше в отпуск тогава. Не сме имали намерение да прикриваме каквато и да е информация по делото, както ви казах, въпрос понякога и на невъзможност да се организира в този формат. Освен това, тогава се събираха доказателства и по други разследвания, за които вече сме ви съобщавали. И така. Вече не, на 23-ти, когато е работен ден. Добре, за господин Дянков е, както казахте, вие ноторно известно, че живее в Лондон и работи за някаква компания. Как точно ще изглежда процедурата по неговото призоваване? Очевидно не е на адреса в София. Очевидно. Ще го обявим за общодържавно издирване най-напред. Ако общо държавното издирване, ако има телефон, на който отговори и получи призоваването си, няма пречка обвиняемо лице да бъде призовано и по телефон, ще
положат усилия следователите и прокурорите. Може би да кажете за кога е призован, ако можете да кажете. Да, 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 да кажете. Да кажете при това, за да обвинението. Вижте, ние трябва да връчим на лицето призовка и да му дадем задължителните според член 219 от НПК 3 дни, в които да организира защитата си, защото престъплението, за което ще бъде привлечен като обвиняем, предвижда задължително участие на защитник. Така че не мога предварително да кажа за коя дата, колкото е възможно по-скоро. Ако се появи по-рано, дори и без призоваване надлежно, и ако няма нищо против 3 дни по-рано да му бъде предявено постановлението за привличане, прокурорите и следователите са готови да му го предяват. Може ли да ми обясните на какво основание парите от продажбата на акциите в трите дружества не са поступили в осигурителния фонд? Ами така е заложено от идеята на господин Симеон Дянков. Така е, заради това всъщност е създадена тази държавна консолидационна компания, защото когато тя на практика продава дяловете на държавата, тя получава сумата като приход, като актив на практика на търговското дружество. Тогава това не са директно пари, които постъпват в Сребърния фонд, а отиват в общия републикански бюджет. Тоест, той е направил тази промяна да след 2003 година, по много време направена такава промяна и парите са... 2010 година, да, да, да. И всъщност, между другото, по този начин и с тази противоречаща на европейските стандарти метод на практика за продажба на акции смесен закрит аукцион, са продадени активите, които са били останали в собственост на държавата. Тази държавна консолидационна компания е създадена с решение на Министерския съвет или с подписа само на Симеон Дянков? По предложение на Симеон Дянков и на Трайчо Трайков с решение на Министерския съвет. Ако прокурорите преценят, че се налага, ще бъдат разпитани. Ако преценят, че се налага разпита отново на лицата, ще бъдат разпитани и по това ден. Софийска градска прокуратура, екип от прокурори, от трима прокурори и трима следователи. Да, от следствения отдел. За българската фондова борса и софтуера, който използва, който продължи манипулация, очевидно е манипулиране и гранично с това, че има свободен достъп, може да се прокурори. Какво да кажа още? Че сме го установили с компютърна експертиза и че е факт, за съжаление. Няма как да коментирам нарушения.